ми биде задоволство да разговараме за нивното творештво и да ги представиме малку повеќе двата автори кои што доаѓаат од Бугарија, Оля Стојанова-Джакова и Петар Денчев. Оля Стојанова-Джакова во периодот од октомври ќе присуствува на книжевна резиденција во Скопје, што ја организира издавачката Куќа Готен. Во текот на овој месец, значи, освен што ќе настапува на книжевниот фестивал Букстар, ќе има можност одблизу да се запознае со македонската книжевна сцена, да се запознае со некои писатели, преведувачи, издавачи и се надеваме дека тоа ќе биде можност за нејзино, за нејзин подобар диалог и за подобар диалог помеѓу бугарската и македонската книжевност. Петар Денчев е добар познаник на македонската публика, освен што беше на книжевна резиденција во Скопје пред неколку години, пред, мислам дека беше пред 2 или 3 години, организирав 2016, но пред 2-3 години исто така организиравме еден прекрасен разговор со Петар Денчев и Марија Павлович во Струмица. Познате по тоа што неговиот одличен роман «Малиот бок на земјотресот» излегува во издание на издавачката Куќа Антолог, а во превод на еден од најагилните, најентузиастичките преведувачи и мостови помеѓу македонската и бугарската книжевност, преведувачот Душко Крстевски. Јас малку ќе ја представам Оља Стојанова-Джакова, таа е родена 1977 година, релативно е представник на помладата генерација на бугарски автори. По професија има завршено новинарство, има докторирано новинарство на Универзитетот во Софија, на катедрата која што се занимава со проучување на односот помеѓу медиумите, културата и трансформацијата, како што вика она на новинарските жанрови и дискурси поврзани со проучувањето на археологијата и културата, инако е тип на автор кој што пишува и поезија, и проза, има објавено неколку збирки раскази, има поезија, има објавено збирки раскази, еден роман, но интересно е што паралелно пишува и драми. За една од нејзините драми има добиено наградата Аскер, но многу е битно тоа што таа има објавено и три книги со документаристичка проза. Оља, добро вечер. Мило ни е што вечервате имаме како гостин на фестивалот Букстар. Го поканувам од колега Душко Крстевски да каже нешто повеќе за другиот наш гостин Петар Денчев. Петар Денчев е роден 1986 година во Варна. Значи е дете на морето, иако сега веќе живи и работи во Софија. Завршил режија на НАТФИС, Академијата. И исто така, освен што е режисер, е и писател, активно, значи, пишува. Предпоставувам дека двете љубови му се врзани на истото, на истото ниво и тоа се гледа и само во неговото дело. Во едно од тие прашања кои што ги имам подготвено за него е резиденцијата во Скопје, која што предпоставувам дека оставила белег и во неговите дела. За прв пат се запознав со неговото творештво, со книгата «Така како што маж бакнува жена што ја сака». Едно прекрасно дело кое што навистина дава еден многу поинаков видик на љубовта. Оља, пишувате поезија, пишувате проза, пишувате драми, се разбира и патописна проза. На едно место ќе кажете дека многу ви е интересен односот помеѓу документарното и фикцијата и лизгавиот терен што постои често помеѓу нив. Кажете ми нешто повеќе, зошто сте толку фасцинирани од таа тенка граница помеѓу фикцијата и документаристиката? Што е тоа што ве привлекува во фикцијата, а што е тоа што неповратно ве тера да бидете влюбени во документаристиката? Прво, благодаря за поканата и благодаря за тази резиденција. И че сум тук, за документалистиката, всъщност това идва од журналистиката,
За мен винаги е било важно историите, които се разказват, да бъдат истински, защото когато са истински, те имат друга сила. Разбира се, фикцията не е истинска история, но когато границата е тънка, някак си разбирането какво носи друга сила е историята. Като журналист често си мисля, че някои от тези истории, които пишем, много малко им трябва да се превърнат в разкази и в романи. Три от книгите са документалистика, те са, едната е за пътеводител на дивите места. Ние в България много често мислим за самата България, като с шаблони, знаем една шепа места, а всъщност има много неща, които трябва да могат, въобще страната може да бъде видяна по друг начин. И когато, може би, журналистиката е длъжник на тези хора, защото ние мислим с клишета, София не е с България. Когато излезеш извън големия град, хората, които срещаш, са различни. Различни са историите. В книгите са пълно с, примерно, и маняри, хора, които рисуват църквите, хората, които съдят гори или пък на върховете на планините, работят като метеорологични наблюдатели. Някакси винаги са ми интересни историите, които остават извън вниманието на журналистите. И това е. Добро, Душко. Петър, дали постоят некои общи топоси, некои общи теми, за кои што пишуваат младите български писатели? Мислам нещо како да речеме да се спори современата българска литература со мотивите од Васко Жабата на гитарата. Се шегува. Дали постоят некои, да речеме, теми кои што навистина ги врзуваат бугарските писатели воедно, нешто кое што може да стане како некоја нивно множество, дали имаат заедничка точка за нешто? Се разбира да имат, највеќе јас мислам да тоа е минатото. Значи, миналото като автофикција, миналото като утопија, като ретроутопија, по некакав начин треба да каже, че българското обштество през последните 100 години, които всъщност тези 100 години са на практика и националното изграждане на българското обштество и всъщност модерното му съществуване, изградиха една идея, че миналото винаги е по-ценно, винаги е по-добро от настоящето, а за бъдещето не можем да мислим. То не съществува за нас. И така съществуват различни ретроутопии в българската фикция, съответно и в българската книжевност. От една страна имаме ретроутопията преди комунизма, после имаме ретроутопията на комунизма, днешния ден дори имаме ретроутопията на 90-те години. Аз много се изненадах веднъж, като се родих в различни исторически архиви, че когато България била освободена от турско робство, е имало и ретроутопията по турско беше по-добре. Значи 1902 година има едно въстание в Туранкулак, това е на север Добруджа до румънската граница, където българските селяни, земевладелци, отказват да плащат десятък на българското царство. И започват да казват, че в турско не е имало такива неща, нещата са били далеч по-свободни, далеч по-добри. И българската държава изпраща армия и съсича това въстание по един много брутален начин. Тази тема за миналото може да се намери и в Георги Господинов, може да се намери и в Алек Попов, може да се намери в Милен Русков. Дори самите негови романи на Милен Русков са ретроутопия, сами по себе си. Те са конструирани като начин, по който
едни периоди от историята са естетизирани, са вкарани в една естетика, така че тя да изглежда утопична от перспективата на днешния ден. А мене лично тази тема за ретроутопията, за това, че в миналото живота е винаги по-добър, по-хубав, по-пълноценен, ме занимава на психологическо и лично ниво, тъй като трябва да призная, че аз не вярвам в големите разкази, в големите наративи. Не вярвам нито на националните наративи, не вярвам нито на обществените наративи. За мен е много по-интересно, когато онова, което се случва като обществен наратив, премине в психологията на човека и започне да го движи. Такъв е, например, принципът на национализма. Нали, ние винаги търсим да проектираме себе си, собствено си съществуване, възможно най-далеч в историята, за да можем да кажем, че днес ние сме такива, каквито сме. А за това, че сме ценни, че сме добри, че заслужаваме да бъдем тук. И за съжаление обаче това е една порочна сама по себе си мисъл, защото тя ни кара да не виждаме настоящето, да не виждаме онова, което имаме тук и сега, и ни пречи ни да се проектираме в бъдещето. Да, ето, мисля, че това е най-голямата тема изобщо в българската книжевност сега, през последните 20 години. И тя има и своите исторически основания да бъде такава. Но тя може да се види в други писатели. Сега аз изброих, може би, едни от най-представителните. Но в книгата «Малкия бог на земетръса» също може да видите, там има един персонаж, една жена, която колекционира спомени от миналото, от своето детство, защото това детство по някакъв начин е изчезнало. И така. Темата, между другото, прави ни впечатление, че към историята се обръщаме винаги по време на криза. Тогава то е вдъхновение и това е един модел, който се преповтаря. Аз го изследвах този проблем в дисертацията, защото за да се стигне до тези големи наративи, обърнати към миналото, всъщност и медиите имат вина. По същия начин се пише за миналото, при повдигнато, разбира се, с много патос. Да речем да вземем една тема като археологията, която би трябвало археологията да е чиста наука, но тя минава през разказа за най-древното племе, че на земята на България е най-древното злато открито, най-древния град в Европа е, разбира се, Пловдив. И разбира се, виждаш, че машината се задейства и, както казва Дейвид Лоуентал, всъщност конструкцията за миналото се прави спрямо сегашния опит. Така че това обяснява, ние не живеем в откъснат свят, всичко е свързано, когато се почне с медиите и се стигне до книгите. Интересно, кога Оля го спомнуваш и кога го спомнуваш овој аспект на големите истории наспроти малите истории, тоа што Петер Денчев го кажа, големите приказни наспроти малите приказни, фасцинантно е што голем дел од твоите песни, дел од твојата поезија, чувствност представува фасцинација на најобичните нешта, на најобичните мигови. И во голем број од твоите песни практично описот на еден обичен секојдневен миг е доволен, без никаква дополнителна интервенција да има одредена поетички полнеш или да има одреден уметнички полнеш. Што е тоа што толку те фасцинира во најобичните нешта, во најсекојдневните нешта? Не първата книга се казва поетична книга, се казваше «Фотографии» и бягаше от името, разбира се, стихосбирка, но втората е проза. Проза значи всекидневие, този живот, да видим красотата, защото наистина има красота, както има красота в науката, така има красота в най-обикновения начин на живот. И си мислех, че понякога губим сетивата за това да виждаме обикновените неща и да ги виждаме колко са различни. Аз се обичам когато пътувам, някакси виждаш света от начало.
все едно си го избереваш, но много е, когато пътуваш е лесно. По-трудно е, когато живееш в един град, да успееш да го видиш по нов начин. А на мен хората са ми интересни, интересни са ми такива ситуации. И ако все още продължавам да съм журналист, това е защото човек от среща не е спирал да ми бъде интересен. Аз съм добър слушател, обичам да слушам, ако се срещна с някой човек, от него мога да изкарам история. Не защото аз мога, всъщност всеки човек носи история. Така че ето това идва от обикновените неща, в които мисля, че може да открием нещо различно. Стига да може да ги чуваме. Когато сме вече при обикновените неща, е тебе гледам дека знаеш на много убав начин да опишеш любовта, ама на начин кој што нема во себе патетика. Значи, има страдање, има патос, ама нема патетика. Тоа го правиш хирургски прецизно, значи како доктор, убаво сечеш оние слоеви што не треба ги фрлаш. И мислам дека за тоа ти помага режисерското око. Затоа што обично младите писатели, сега младите писатели е толку релативен поим, нели? Млади писатели си на 18 години, па и на 38 години, нели? Па и на 5, нели? Во таа фиока влегуваат на млади писатели. Гледам дека не ја правиш грешката да правиш описи кои што се здодевни, нели, кои што се скучни, кои што значи не може да донесат ништо интересно за читателот, туку само гледаш да се насочиш кон акцијата, акцијата, акцијата. Значи, многу си директен, многу си суров, хирушки прецизен, сечеш како тоа режисерското око ти помага. Дали ти помага или може би сум грешка? Помага, разбира се, защото театъра е такова занимание, че много често можеш да изпаднеш да приличаш на глупак в него. Понеже в театъра много лесно всичко може да бъде клише, много лесно може да бъде буквално, а за да не бъде нито клише, нито буквално, а да бъде същинско, трябва да има конкретност. Трябва човек да навлезе в територията на реалните взаимоотношения на хората, не да се занимава със собствените си представи за какви биха искал, как би искал да са взаимоотношенията между хората, как той си ги представи, идеализира и така нататък, а какви са наистина. И така съвсем лесно човек стига до такива наблюдения и факти, че любовта не е поезия, любовта не е романтика, любовта е конфликт, любовта е болка. Любовта е нещо, което обикновено човек сетивно може да пипне. Гледайки една жена или един мъж, човек много лесно може да каже в какво се влюбва. Аз често пъти, като преподавам на моите студенти актьорски задачи, често пъти ги питам, а в какво всъщност Ромео се влюбва в Жулиета, в Юлия, когато той въобще не я вижда. Защото това става по време на бала, на каполетите, и те са маскирани. Как те са с маски? Как се влюбват тези хора? Кое е това, което ги привлича? И тук сега винаги има най-различни хипотези, които, нали, витаят около някаква идеализация на любовта. Но винаги се стига до един момент, в който хората, за да могат да обичат, трябва да имат конкретност. Това най-често е физическия контакт. Физическата връзка между хората, за да могат да се усетят корпореално, както се казва. И в този смисъл това, вкарано в писането, наистина радвам се, че си го забелязал, че си го видял, прави всъщност тази плътност на тези взаимоотношения. Нали? Какво всъщност се случва между хората? Как се случва? Не така, както на нас ни се иска, как наистина се случва.
И това, че също така театъра помага на писането на литература, на проза, най-вече с самата идея, че не трябва да интерпретираме събитията, случките по начина, по който на нас ни се иска да ги разбираме. Тоест, че ние трябва да имаме едно хладно, дистанцирано око, с което да виждаме действителността. След този хубав отговор на Петър, аз малко ще го поправя. Не за друга, защото повече от 10 години представях литература, книги в страницата на вестник Дневник и на списание Култура. И той каза, че да, театъра помага. Само, че предполагам, ти имаш предвид неговия първи роман, така както мъж целува жена, която обича. Тогава, когато го пише, той е съвсем малък. Не знам дали театъра му е помогнал, защото те първо започва, или просто този хладен, отстранен поглед е присъщ на него като на човек, който пише. Разбира се, театъра много помага, но според мен има и предпоставки. Просто това си го е носил. Петър, ти си от една страна писател, но от друга страна си и театърски режисер. Кажи ми, колко често, кога пишуваш книга, размислуваш театърски за текстота, колко често, кога го поставуваш одреден текст на сцена, размислуваш литерарно? Како се претопуваат тие два аспекти од тебе? Няма разлика между едното и другото. Нали, в крайна сметка, като правиш представление, трябва да експлоатираш, да използваш литературната си култура, така или иначе, аналитично, творчески и така нататък. А когато правиш разказа, правейки историята, наратива на един роман, ти просто си абсолютен режисьор. Значи там няма нищо невъзможно и това е най-приятното. Значи, разликата е много малка, тя е технологична. Значи тя е в технологията и методологията. В театъра имаме груба, сурова материална реалност на някакви дървени, стени, завеси, прашно е, актьорите са болни, често пъти гъгнат им гласовете, не се чуват и така нататък. И ние това трябва да го направим някакси да стане на разказ, нали? чрез визуалното и така нататък. При писането на книги просто всичко е много по-лесно, защото просто няма тая груба материална реалност, всичко е фикция. А тая фикция в театъра, нали, има някаква материалност, която трябва да овладеем. Нали, както в физиката всеки един материал има съпротивление, така и актьорите имат съпротивление, и дървенията по сцената има съпротивление, и светлината има съпротивление, всичко има съпротивление. А когато създаваш нещо в усамотение, като текст, там няма съпротивление, защото всъщност материала си ти само единствен. Тоа ме подсетува на твојата изјава дека практично ти кога пишуваш театарски пиеси, драмски текстови, всушност ја гледаш литературата, пред се литературата, а не си ти толку заинтересирана потоа за поставувањето на сцената, бидејќи поставувањето на сцената е работа и активност на некој друг. Така е, обаче театърът не за друго, защото театърът е тежка машина. Просто не е по силите на един автор сам да я бута тази тежка, да я задвижи като топка, като колело, което се търкаля. И има нужда от други. Аз поне имам нужда от други. Не ми е целта на живота една пиеса да се постави. Ама изобщо не ми пука нещо другото. Може работата, докато съм писала този текст, до някъде на мен си ми стига. Може да мина и без него. Това е както превода. Могат да бъдат преведени книгите, обаче могат и да не бъдат. Това е извън мен. Това не е моя грижа. Иначе ми харесва това, което Петър каза. Това е, че писането е по-лесно. Лесно е, защото когато пиша роман, поезия, стихосбирки или дори нон-фикшън, аз не зависи от никого. Зависи само от мен. Евентуално да дам ръкописа на издател. Обаче, когато става въпрос за театър, е нещо друго. И там има и друга отговорност. Аз никога не съм внимавала толкова много за думите, освен в моментите, когато знам, че тези думи ще бъдат
произнесени в устата на някой друг, ще бъдат сложени в устата. Тогава всяка конструкция, всяко неправилно, всяко фалшиво изречение много си личи. И театъра, между другото, хем е труден, хем е много хубав, защото тази машина, когато се бута и се движи от много хора, виждаш, че поне аз мога да отстъпя една крачка назад от егото си и да видиш колко е хубаво да работиш с други хора. Предполагам така и с превода, защото и вие двамата се занимавате с превода. Да, театърът е тимска работа повече. Голема машинерия. Тогаш може да се отстъпи назад, нели да се направят некои и компромиси. Но кога се пишува книга самостојно, тогаш си сам својот господар. Нели, го имаш издавачот, имаш лектор, коректура, имаш proofreader, имаш трет читач, четврт читач. Да, имаш и слобода. Е, сега, од вашите колеги со кои што предходно сме правили интервју, се добиваат некои различни бројки за споредба. Некои тврдат од вашите колеги дека на бугарскиот пазар, на бугарскиот литературен пазар, со доволно реизданија од една книга, може буквално писателот да живее само од продажба на книги. Се надевам дека не е ова најрозевата слика што ми ја представили. Дали е тоа возможно, затоа што кај нас, мислам дека се уште една неверојатна бајка, дека некој може да живее само од продавање на книги. Со оглед дека е поголем пазарот, поголем е тиражот, повеќе екземплари се продават след изданието. Ами много е различно и зависи кој седи на този червен диван, как ще ви одговори. Сега господинов, предполагам, Ярек Попов ще ви кажат нещо друго. Но истината е поне за мен такава, че аз се занимавам с писане и винаги съм се занимавала с писане. И не правя разлика между журналистика дали, и писане на сериали, с това последната година и половина с това се занимавам, дали с писане на пиеси или с книги. По някакъв начин аз много харесвам и журналистическата работа, особено когато става въпрос за радиодраматургия, за създаване на фичери. Сега, между другото, когато от последната година преподавам в университета и хората ми казват, знаем, че няма пари в писането. Така е, няма пари, обаче има нещо, или го правиш, защото го харесваш, или правиш нещо друго. Така че аз не вярвам да са много писателите, които са се захванали с това с цел да станат богати. Ако са се захванали, най-вероятно няма да станат много богати, но ще бъдат много нещастни. Да се представите ли си какво е, докато всички други хора се занимават, вие много добре знаете да седите и да търсите правилното изречение, да правите по 7-8 драфта на един текст. Много нещастен човек трябва да е този. Освен ако този процес, защото този процес много често прилича на борба, не му харесва. Иначе да, и България, български език е малък. Тиражите са обикновено за проза 1000, за стихосбирки 500. Много често не се продават. За мен много странното беше, че пътеводител на дивите места, което е на практика това е документалистика, не са пътеписи, защото никога не разказвам за определени места. По-скоро са репортажи. Те направиха 3 препечатки, там са 3000. И това би трябвало да са много щастлива. Но това са тиражите, това са фактите. Но с това не може да се живее, освен ако не броим писането за нещо друго. Сега аз да прекъсна идеалистичния порив на Оля, ще ви кажа, че има такива хора в България. Има такива, но те въобще не са сред имената, които Душко изреди. Значи тези, които правят по... Да, ти каза. Да, добре, окей. Значи не са сред имената, на които Оля каза. Значи не са нито Георги Господинов, нито Алек Попов. За да поднаправиш, да кажем, тираж от 100 000 в България, трябва да пишеш траш литература. Това е истината и има такива. Има такива 3-4 автори, които в момента са хит в България. Те имат даже вече минават 150-200 000. Че тези хора към днешния момент са милионери. Но, за съжаление, това е абсолютна комерциализация и е траш. Мисъл... аз съм виждал хонорарни листове, така че... Да кажем малко идеи за Жарко. Людмила Филипова е между тях, не? Ами да.
Да, само че тези автори в факултета по журналистика, понеже имаме съвременна литература, имаме специалност и публицистика, което се доближава и до творческото писане, те се дават за лош пример. И със сигурност не съм, т.е. убедена съм, че не са много хората, които искат да бъдат изучавани в университетите като лош пример. А и честно казано, когато говорим за българска литература, не си ги представям тях. Така че нищо романтично нямаше в идеята ми, че е невъзможно почти да съхраниш литература. Просто тази литература не е такава, каквато на нас не се иска да бъде, но тя пак е някакъв вид литература, нали? В смисъл, че това е вид поп-кълчър, така или иначе. Да. А кога зборуваме за оваа сцена, дали може да стане збор за тоа дека, да речеме, на бугарската книжевна сцена постои нешто што е мейнстрим, па постои нешто што е алтернатива, постои нешто што... Или не, сепак сите тие приказни за центар, алтернатива, мейнстрим, некои нови тенденции кои што ќе се спротиставуваат брутално на постојните тенденции, тоа едноставно е нешто што не постои, нема. В какъв смисъл? Естетически или пазарен? Во естетска смисла на спорта. Не. Не, значи, може да се говори за алтернатива през 90-те, а когато всъщност 90-те бяха годините, в които се разрушаваше наратива на соцреализма, на тази императивната естетика на соцреализма, но сега вече не. Во тој контекст, дали да речеме, има писатели кои што пишувале во тој период од 50-тите па до 90-тите години, кои што тогаш биле промовирани како значени писатели, дали нивните книги и книжевно се преживеа и денес или тешко? Има такива, има като Георги Марков или Виктор Пасков, които са писали във времето на социализма. Даже Георги Марков дебютира с роман, който е соцреалистичен, такъв по канона на социалистическия реализъм, а след това развива свой собствен стил. Но гледано от днешна перспектива, четейки тези романи, човек може да види всъщност колко императива на тази литературна норма, на автоцензурата, на автори, на самия писател, колко обеднява текста. Аз дори съм поставил една пиеса от Георги Марков и тази Асансьорът, и тя, мога да кажа, въпреки своите сюжетни находки, въпреки своята интересна фабула и персонажи, тя е бедна и от театрален смисъл, и от литературен, и от езиков смисъл. Тоест можем да гледаме на тях като на представители на някакво време, но трудно бихме посегнали да ги четем като, може би с изключение на Емилиан Станев, който... Аз се сещам още едно изключение, разбира се. То не е само едно. Радичков, Йордан Радичков, може би дори е преведен на македонски, защото до голяма степен... Да, ние Врапчинята, книгата за деца е преведена на македонски язик още пред 20-тина години, да. Това е странно, обаче аз по-скоро... Една част от хората, които са писали, ето Димитър Шумнелев се сещам за Стефан Цанев. Има хора, които пишат и продължават. Понякога имам усещане, че това са две паралелни вселени, нали, не съм сигурна, че аз принадлежа към тяхната вселена, но по-скоро като че ли задачата на през последните години беше да се извадят имената на хората, които бяха потънали в тези години, защото е имало една литература, която и едни автори, които си струват, но като че ли са забравени. Така че по-скоро в търсене на някаква справедливост бяха отбелязани примерно годишнините на Иван Цанев, бяха Николай Кънчев, голям поет, който почина преди няколко години. Тоест едни тихи поети, както ги наричат, като Катя Йосифова, като че ли бяхме длъжници на тези хора и имаше и обратни процеси да открием хората, които са писали достойна хубава поезия или проза, разбира се, и да ги преиздадем и прочетем отново.
Едно прашање за вас двајцата, Петар, и за тебе, и за Оля, и тука привршуваме при крај сме. Како постои македонската книжевност на бугарската книжевна сцена? Постои ли воопшто идеја за и познавање за македонската книжевност во Бугарија? Е многу странно, защото ние на Балканите не се познаваме. Мога да ви изброя много повече френски или немски писатели, отколкото македонски. Въпреки че последните години като че ли има пробив и то е ваша заслуга, не знам дали е наша, но нашите преводачи. Защото познаваме Гоце Смилевски, например, Лидия Димковска, ако се сети така мога още хора, които тук срещнах. Като че ли последните години се направи повече, иначе си дам сметка, че колкото ако се заровим, ще излезат много. Много работа има, предстои да се свърши. Аз познавам се малко и субективно, защото аз съм... И познаваш повече приятели. Да. Познавам и всеки път, когато мога, отида на представенията на книги в Македонския културен център в София. И някак си за мен сцената е позната. Сега някак си извън, определено не е мейнстрим, дали македонската литература в България не е мейнстрим. И за съжаление разпространението на преведените книги не е добро, много рядко се намират по книжарниците. Но пък от друга страна, ние в театъра изключително много работихме през 90-те години върху Горан Стефановски. Ето това е едно име, което е безспорно, ултимативно в българския театър, от сферата на драматургията, което е познато. Добро, Оля Стоянова Джакова, Петър Денчев, ви благодарам за присуството вечерва на фестивалот Букстар и се разбира со вашето творештво, се запознаваме поблиску задутре, кога во 12 часот во Градската библиотека Браќа Миладиновци ќе има читање на сите учесници, гости на фестивалот. Ви благодарам уште една за вашето присуство. Ја ви благодарам. И ние благодарам.